Здравейте, вие сте с предаването Healthy Lifestyle и с мен Джуджи. И тази неделя ще бъдем отново заедно в ефира на най-новата здравна телевизия Код Health. Останете с нас през следващите минути, защото ще говорим как чрез танца да трансформираме душата и тялото си и да постигаме успех в живота. Ще ви разкажем и защо диамантите са най-добрите приятели на жените и както винаги ще надникнем в света на любопитните новини от шоу бизнеса и не само. Къде обаче се пресича танца и въобще артистичната част от твоя живот с политиката и въобще с сериозния бизнес, защото да, ти каза, че се занимаваш и с това, консултираш фирми, наистина политиката беше част от живота ти през известно време. Пресечната точка за мен е, аз не виждам бъдеще за една държава и за едно общество, ако не се инвестира в три неща. И тези три неща са култура и изкуство, образование и младежи. Общо, млади хора. Да. И започнах да се занимавам с политика, защото вярвах и все още вярвам, че младите хора трябва да имат кураж, трябва да имат отговорност, трябва да имат обществена позиция и обществена дейност, за да защитават политики и интереси, които смятат, че са важни. За съжаление, аз не мисля, че младежките политики са приоритетно застъпени в политическите платформи, на която и да е партия, включително и сега съществуващите. И в световен мащаб сега наблюдаваме. И в световен мащаб е така, все по-малко някакси. Много говорим за култура и образование, но всъщност те са много-много назад на опашката в политическите приоритети и затова едно време започнах да се занимавам с политика.